уважаеми господин министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията, уважаема госпожо заместник министър на образованието и науката, уважаеми господин председател на Българската академия на науките, уважаеми представители на академичната общност и IT бранша, уважаеми дами и господа, първо, за мен е огромно удоволствие да приветствам с добре дошли тези прекрасни млади хора. Участници в конкурса, също така учителите и треньорите на участниците в олимпиади по информационни технологии, членовете на журито и всички гости. От 2003 година е традиция всяка година тук в Гербова зала в началото на октомври да се връчват отличията на победителите в конкурса Джон Атанасов. За 15-та поредна година ще бъде отличен с наградата Джон Атанасов за върхови научни постижения и приложни разработки в областта на компютърните науки. Млад български учен с най-добри постижения в световен мащаб. Искам също така да споделя, че в течение на годините тази инициатива се обогати и с нови отличия. За най-решителен пробив в компютърните науки и технологии, за най-значим, обществено значим проект, също така и грамоти за нашите участници в международни състезания и олимпиади. Тази година имаме още един повод за празник. Точно днес празнуваме 115 години от рождението на патрона на наградата, Джон Атанасов. Ученият инженер с български корени, създателят на електронния компютър. Имаме и много други поводи, които трябва да отличим тази година. Това е големият брой участници в конкурса и то с значими постижения. Много от тях подкрепени с патенти, което говори за нараснал интерес на нашите млади, мога да кажа творци в областта на компютърните науки, компютърните технологии към този конкурс. Това ни дава право и основание за гордост и за надежда, защото немалка част от вас работят, учат по света, но където и да сте в институти, научни центрове и звена, вие го правите смисъл за България. Връщате се с плодовете на вашия труд тук и това ни дава голяма надежда, това е наша гордост. Искам също така да ви споделя, че съм впечатлен от обществената значимост на вашите разработки. Защото компютърните технологии, компютърната наука не е само вече двигател на прогреса. Но това, което вие правите, все повече моделира нашите обществени отношения. И това е една огромна отговорност. И точно вашата насоченост да бъде по-лек живота в нашето общество. Като говорим и за сигурност и бърза обработка на бази данни, без които вече е немислимо да функционира държавата. За образование, за здравеопазване, околна среда, а също така и приноса към електронното управление с вашите разработки вече е значим. Голям е броят и на наградените участници в олимпиади и състезания. След една наистина напрегната и много успешна година. Затова и наградите са две. Искам да ви споделя още нещо. Когато се срещам с държавни глави, с правителствени ръководители и говоря за това, че България е добро място за инвестиции, наред с всички аргументи, аз винаги изтъквам още един аргумент. Питам ги, дайте ми за пример друга страна с 7 милиона население, с толкова много призови места в областта на математика, информатика, информационни технологии в световни олимпиади и конкурси.
Няма такава страна. И това е, мога да ви кажа, един страшно силен и убедителен аргумент. И аз ви благодаря, че вие давате основание България да се счита за страна с огромен потенциал по отношение на човешкия фактор. Радостното за днешното издание на конкурса е, че продължаваме да обръщаме внимание и на хората, които работят тясно с университети, с училища, с студенти и ученици. Затова тази година има отличен и представител, който работи в български вуз, но е пример за своите многобройни вече издания на учебници, на статии, на цитати в международни издания. Искам да ви поздравя с вашите постижения, да ви благодаря за вашата енергия и целеустременост, да ви пожелая още много успехи, много творчески ентусиазъм и още веднъж, където и да сте, каквото и да правите, каквото и да разработвате, правете го със смисъл за България. Имаме нужда от вас. На добър час. Носител на голямата награда Джон Атанасов тази година е доктор Петър Цанков за изключителните му научни постижения, приложени в проекта.